Здравейте! В това видео на вниманието ни е много лесна и същевременно елегантна плетка на базата на еластична 2 лицеви, 2 опакови. Идеална е за начинаещите в плетенето. Мострата е изплетена от памук и акрил 50 на 50. Схемата е от 4 бримки и 6 реда. Ажурната част е 2 реда. Плете се с дълги бримки, които се правят с дебела кука. Започваме. От първи до 4 ред плетем еластична плетка 2 на 2. Започваме от опаковата страна. И плетем една опакова, 2 лицеви, една опакова. Това е схемата. Една опакова, 2 лицеви, една опакова. И плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем една лицева, 2 опакови, една лицева. И отново лицева, 2 опакови, лицева. Лицева, 2 опакови, лицева. Трети ред от опаковата страна. Повтаряме първи ред. Плетем една опакова, 2 лицеви, една опакова. Опакова, 2 лицеви, опакова. Четвърти ред приключваме с еластичната плетка. Плетем като във втори ред лицева, 2 опакови, лицева. Пети ред от опаковата страна. Тук сме с дебелата кука. Тънките ми са 4, дебелите 8. Сваляме крайната бримка и изплитаме опаково всички бримки от началото до края на реда. Шести последен ред от лицевата страна. Тук бримките по четворки кръстосваме по този начин, веднъж в дясно, веднъж в ляво, като ги вмъкваме 2 по 2 една в друга. Показвам как се прави. Когато кръстосваме в дясно, подхващаме вторите 2, прехвърляме ги върху първите, връщаме ги върху лявата кука и ги изплитаме една по една за лицево за задната стена. Следващите 4. Тук трябва да кръстосваме в ляво. Затова ги прехвърляме на дясната кука. С лявата подхващаме първите 2, промушваме другите през тях и ги изплитаме 4 лицево за задната стена. Една по една. И повтаряме тази структура. Тук са 4. В дясно кръстосваме. Връщаме. Първата изплитаме. Втората. Третата. Четвъртата. В ляво. Кръстосваме. Връщаме на лявата. Изплитаме 4 лицево за задната стена. И редуваме така вдясно и вляво до края на реда. Тази лесна за изпълнение схема е идеална за летен пуловер или жилетка. Горещо ви я препоръчвам.
Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!